Dobre, hvala na to je tuka. Imam odgovora, brat Hristo, za vprosa. Da smo najbolji. Еми да не се разправяме после, на края на след службата, ако имате въпроси, сега ги задавайте. Защото после става е така, ние се молиме, а се отнесеме на там, на дето не трябва. А, в гръцкия превод е Докса пара антропос и ламбама. Преведено в български означава слава от човеци не приемам. Това е гръцки, поне ми пита за гръцки. Докса е похвала, почет и така нататък. А, антропос е човеци хора. Ламбама взимам, приемам, предоставям. Така че преводът си е точен, брат. Ето ти го. Това е ти на гръцки, защото викаш да няма грешки. А, и други може да се притесняват за това, но искам това да знаете. Може да има грешки в Библията. Възможно е и те се откриват грешки. Обаче като провериме и че няма грешки, и че Исус казва от човеци слава не приемам, не е какво да философстваме. Исус го казва, от човеци слава не приемам. Но въпреки това ние трябва да го прославяме. Трябва, обаче той не приема слава. Той казва, откъде му идва неговата слава? От отец и от делата, които върши. Това е славата му, а не слава тебе, слава тебе, слава тебе, а живота ни е пълна, пълна противоположност. Сега, така, реших да почнем от Марко, вече вчера говорихме за първата, сега втората глава, защото Евангелист Марко започна направо с действието, а ако свършим дружество, тогава ще започнем от Матея, за да бъде заедно с времето да говориме. И така втора глава от Евангелист Марка. От първи стих. Оле? От първи стих. От първи, да. След няколко дни той пак влезе в Капернаум и се разчу, че е в една къща. Тогава се събраха мнозина, тъй че и пред вратата не можеха да се поберат. И той им проповядваше словото. И дойдоха при него с един разслабен, когато носеха четворица. И като не можаха да се приближат до него поради навалицата, разкриха и пробиха покрива на къщата, дето се намираше той, спуснаха одъра, на който лежеше разслабление. Като видя вярата им, Исус каза на разслабление: «Чедо, прощават ти се греховете». Там седяха някои от книжниците и размишляваха в сърцата си. Каквото и богохулства тоя, кой може да прощава грехове, освен един Бог? Исус веднага като узна с духа си, че размишлява тъй в себе си, речи: «Що размишлявате това в сърцата си? Кое е по-лесно да кажа на разслабления: прощават ти се греховете ли? Или да кажа: стани, вземи си одъра и ходи. Но за да знаете, че Син човечески има власт на земята да прощава грехове, казва на разслабения: тебе казвам, стани, вземи си одъра и върви от дома си». Той веднага стана и като взе одъра си, излезе пред всички, тъй че всички се чудаха и славяха Бога, като казваха: никога такова нещо не сме виждали. Излезе Исус пак край морето и всичкият народ дохождаше при него и той ги получаваше. Като вървеше, видя левия Алфеев,
който седеше на митницата и му каза, върви след мене. Той стана и тръгна след него. И когато Исус седеше на трапезата в къщата му, заедно с него седяха и учениците му, и много митари и грешници, защото те бяха много и вървяха подире му, книжниците и фарисеите, като видяха, че той яде с митари и грешници, думаха на учениците му, как тъй яде и пие той с митари и грешници. Като чу това, Исус им каза, здравите нямат нужда от лекара, болните. Не съм дошъл да призова праведници, а грешници към покаяние. Учениците Йоанови и фарисейските постеха, дохождат и му казват, защо учениците Йоанови и фарисейските постят, а твоите ученици не постят? Исус им рече, нима могат сватбарите да постят, когато и с тях младоженецът. Догле с тях младоженецът те не могат да постят, но ще дойдат дни, когато ще им отнемат младоженецът. И тогава пред ония дни ще постят. Никой не кърпи веха дреха с кърпка от небелен плат, инак новопрешитото ще одере и вектото и съдраното ще стане по-грозно. Никой не налива ново вино във вехти мехове. Инак новото вино ще спука меховете и виното ще изтече и меховете ще се изхъбят. Но ново вино трябва да се налива в нови мехове. И случи му се да минава в събота през посевите учениците му, като вървяха по пътя, късаха класове и фарисеите му рекла, виж, защо вършат в събота това, което не е позволено? Той им рече, нима никога не сте чели и що стори Давид, когато имаше нужда и огладня сам и уния, които бяха с него, как влезе в Божия дом при първосвещеника Авиатара и изяде хлебовете на предложението, що не биваше да яде никой освен свещениците, па даде и на уния, които бяха с него. И думаше им, съботата е направена за човека, а не човека за съботата. Тъй, че Син Човечески е Господар и на съботата. Амин. Амин. Да, моля за себе. Здравствуйте. Да. Защо е употребена право, е употребена тази дума с хвалил, както ти четеш, а не паралитик? Паралитик е. Защо това, например, ако мали му бути паралитик, е разхвалил? Ема, така го му казват, разслабен, но той е парализиран този човек. Е, да, но не може ясно. Панчов, дай на... Панчов, на сестра Ваня, дай. А, за ток? За тока, най-ма. Обърнете внимание, че и в предната глава, и тая глава, главно ударението е върху проповядваше Словото. То минава по край нас, защото нас не интересуват чудесата и знаменията. Обаче главното е проповядването на Словото. Нали, аз затова ви казвам и за брат Димитър Русица, че стават чудеса, като обикават България и проповядват. Че стават. Ако някой от вас тръгне да проповядва Евангелие от село на село, Бог ще придружи благовестието с чудеса. Той ще го придружи. И тук проповядваше Словото и се беха натрупали толкова много хора, че не можеше да се влезне. И тия четирима приятели решиха да помогнат на своя приятел, както и ние предлагаме тук нужди на хора, които имат проблеми. Днеска ми се обади сестра Марта да се молиме за някакъв кубинец, който е с двойна бронхопневмония. Ще се молиме. Питаме, вярва ли той? Вярва и тя и жена му вярват. Ще се молиме за него. Но тъй като не можаха, искаха на всяка цена да заведат този парализиран човек до Господ Исус Христос, за да го докосне и да го изцели. Но не можеха. И когато човек има вяра, той ще намери начин и ще
направи и нещо, което може да излезе в очите на хората невъзпитано, неразумно, как може да разкрият покрива и да го спуснат отгоре с въжета, на тия хора ще казват, какво ми разкриваш покрива, какво правите ме? Но те го направиха. Как видя Исус вярата им? Видя вярата им от поведението им. Видя вярата им от делата им. Видя вярата им от делата. Ето аз мога да ви кажа с нощи, нали, страна и на дойде и каза, че нейния внук, ние ходихме да се молиме за него. И вземахме там една книга за Ботев и беше за Левски и в нея пишеше, нали, че само комунистите са патриоти и не знам какво е, викам тази книга и свърваме, макар че пише за Левски или за Ботев. И тя, не само тази книга, но събра всички книги и ги изсвърли на боку. И внука й, ние като сме си излезнали, и казва, той станал и казал, бабо, просветна ми, нямам проблеми. А той беше демонизиран, обладан. Кара си колата, няма проблеми. Какво е това? Идете и сторете дела на покаяние. Дело на вяра. Постоянно се говори от амвоните на евангелските църкви, не има нужда от дела, важно е да вярваш. Не има нужда от дела, важно е да вярваш. Но тия дела не е да направиш дела, че да се спасиш, да направиш манастир или чишма или нещо друго и да си въобразяваш, че Господ сега заради тия да ще спаси. Но има дела на вяра. Ето тия хора не казаха, че вярват. Те изобщо... Ние вярваме, а показаха, че вярват. Те показаха, че вярват. Иисус, като видя делата им, каза на разслабени, Синко, прощава ти се грехове. И тук, нали, една тайна ви казвам, аз съм имал случай, мисля, че два пъти, когато Святия Дух ми казва, докосни с един пръст този човек и кажи, прощава ти се грехове. И аз ги изговарям тия думи и този човек става изцерен. И остана ли така, бе, къв си ти да прощаваш грехове? За себе си казвам, че Бог Отец е казал на Исус, прощи му греховете, прощава му греховете. Защото Исус казва, нищо не правя, освен това, което Отец ми каже да направя. Така трябва и ние да се ръководим от Святия Дух. Ама сега аз не мога да тръгна наред и да кажам, прощавате греха, прощавате си греховете. Какво става? Ще му се простат ли греховете? Но няма да се простат. Защо на този човек се прощава? Защото Бог знае, че той се кае. Тук за вярата на парализирани. Ние не знаем какво е станало. Не пише евангелиста какво е станало с него, но аз предполагам, че той се е паразитирал в резултат на много грехове. И тия грехове са му тежали на него. И точно за това Исус му каза, прощава ти се греховете. Той можеше да го изцери без да казва, прощава ти се. Можеше. И как е реагирал този човек? Аз според мене се е зарадвал. Може ли да ти каже Господ, простените ти греховете? Нали, казва ми пример за мен. Когато бех отровен, и умирах и сънувах сън, че се намирам на пазара и там са наредили на опашка едни хора по една ведомост, казва си егенето името и касиерът ти дава някаква сума. И каза, печелиш 100 лева, печелиш 200 лева, печелиш си, аз си казвам името и той казва, ти нищо не печелиш. И аз казвам, Господи, защо аз па нищо не печеля, а касиерът стана от местото си, изправи се, посочи ми и каза, но ти спечели повече от всички, защото ти са простени греховете и точно след 5 месеца ще бъдеш здрав. И точно след 5 месеца си очистих от отровите и бех здрав. И аз го повярвах. Сега, не ми е казал, нали, че Господ ми каза, или човек ми каза, или пастир, или нещо, но аз вярвам, че това е Святия Дух, който ми дава това, този сън, това видение. И затова
тие които се молят и казват, сега Господи, сега искам да ме изцели, сега, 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 сега. Нема да стане сега, ще стане когато Господ каже. Може да е сега, може да е с един час или утре, или на неговото време. Не може да го учиме какво да прави Господ, как да го направи. Аз съм говорил по този въпрос, защото се заблуждават хората. Сега сестра ми заведе при една жена, болно тумор в главата. Аз съм видел изцеление на сестра Пенка от Ян Бул с голем тумор в главата. Беше 9 март, на 10 март тя беше здрава. От тумор в главата. Това го знаят и военна академия, и медицинска академия. И сега тази жена има същия проблем. Но тя ходи на екстрасенс. И вече 20 сеанса са и направили, по 15 лева на сеанс, и казва, тя ще се обиди сега, ако аз прекъсна тия сеанси. И викам, няма да даде Господи целия. Защо? Ами защото Господ ще стане съучастник в една лъжа, че екстрасенса изцерява болно. Няма да стане. Ама не, какво да правя? Еми, не знам. Не знам какво ще правиш. Ама не, Господ може и така да ме изцери. Може. Една сестра Христина вика, брат Петър, аз съм избрала една билка, давам я на моята дъщеря Майя и всеки ден се моля, освети тая билка, Господи, моята дъщеря да оздравя от тая билка. Дъщеря беше парализирана, Майя. Викам, сестра Христина, няма да стане. Защо? Няма да стане, бе. Защо ти е сега да занимаваш Бога с тая билка? Той може ли да и цари? Той е всемогъщ Бог, който сътворил Вселената и ти искаш да го направиш, са участник в една лъжа. Каква лъжа? Еми, че и царенето е станало от тая билка. Ама аз пак ще прославя Бога. А как ще го прославиш Бога? По какъв начин? Дъщеря ми беше изцарена от тая билка, слава на Бога. И колко народ ще бъде излъган след това, ще почне да пие тая билка, да се трови с билката. Няма да стане. Не сме против билките, нали? Пише в Библията, благоразумен човек няма да пренебрегне лечебните свойства на тръбите. Няма да ги пренебрегне. Той ще си вземе това или онова и може да каже, благодаря на Бога, подсети ме Святия Дух, това да пие или онова да пие. Но той няма да се съгласи Святия Дух да изцерява хората, както ние му кажем или ние му нареждаме, това ще пие, това лекарство, Господи, искам ти да ме изцериш. Той изцерява и без лекарства, и без билки, и без. Отношението на фарисеите веднага решиха, че той няма право да прощава грехове. Откъде на къде? Той. Но това стана, за да разберат те, че той има това право и има тая власт. И за да познаете, че Син Человечески има тая власт, кое е по-лесно да кажа? Прощават ти се греховете. Ми може да кажеш на всеки човек. Дъще, прощават ти, синко, прощават ти се греховете. И какво? Ама дали са простени? Ама като кажеш, стани и ходи, тогава ще се разбере, имаш ли тая власт да стане и да ходи. Защото може да вика 100 пъти на един, стани и ходи, стани и ходи, стани и ходи, той като лежи парализиран и кова полза. Няма да стане. Но когато става след думите на Исус, разбираме, че той е имал и власт и да прощава и да изцерява. Но тук има една друга тайна, че преди да ни простат, да ни се простат греховете, обикновено не става изцеление. И затова ние трябва да го разбереме това, защото ето тук брат Антонио казва, ама, нали, извинай, че те посочвам, ама Илия Миланов се моли без да иска прошка на греховете за непокаяли, за грешници, без да са се покаяли и те оздравяват. Аз не го вярвам. Аз не го вярвам, че Бог ги изцерява без да им са простени ги. Трябва да се покаят. А ако оздравяват, това оздравяване няма да е трайно. Защо? Ми защото ние четахме за
разслабление, за парализиране при капалната витезда. След като беше изцелен, какво стана? Исус го срещна в храма и му каза: ето, ти оздравя. Не дей греши вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Какво означава това? Не дей греши вече. Значи той е грешил до сега и затова го е сполетело това. И затова го е сполетело това страдание. И за да не се върне болестта, не трябва вече да греши. Така се отнася и за нас. И ние сме свидетели. Ето тук дойде между нас един млад човек, Робърт, болен от цироза на черния дроб. Майка му, сестра Ана, тя идваше редовно, сега е болна, не може, Паркинсон е болен. Дойде, молихме се за него и Бог го изцери от цирозата. Но той пиеше и му казахме: ние се молим за тебе, но и ти трябва да направиш усилие да спреш алкохола, защото алкохола ще унищожи, отново се върне болестта. И той спре пинето. Но след 5-6 години изведнъж дойде тук една сестра и казва: Робърт почина. Какво стана, бе? Еми той отново почна да пие и престана да идва на църква и си замина. Какво стана? Ми това, което Исус казва: изцелен си, иди си, но не дей да грешиш вече. Не дей да грешиш вече. И болестта се връща. И на други хора сме свидетели как болестите им се връщат. Аз съм ви казал за Павлина Барковска: Бог е изцели от рак с разсейки по всички вътрешни органи. И когато той е изцели за една вечер, когато отива на контролен преглед, лекара казва: Павлина, кой ти изцели? И тя казва: ми вие, доктор Вовчев. И той: какво? Аз? Аз да съм ти изцели. Той знае какво е състоянието. Съвършено изцеление. 2 години е съвършено здраво, връща се в семейството, отива на работната в работеща конструктора с брат Пламен, беха колеги. И след две години, може би беше октомври или септември, това октомври или ноември, не помня, октомври, на 2 октомври, Пламен я чува в работата да говори вицове против Бога. И да се подиграват колегите и тя да разказва вицове. И той извика: Павлина! Но тя продължава. На другия ден рака се връща. На другия ден. И когато я питаме: добре де, Пламен, като ти викна, ти защо не спре? Не можех. Обладаме някакъв демон и аз не можех да се върна. Същата история с Савка Шипко. 10 години. Рак на белия дроб. На 10-та година ми се обади, когато сме се молили за нея, да отидеме на гости с сестра ми. Отиваме на гости, помня, че ни свари кафе, някакъв кекс ни даде, говорихме за Покришкин. Той е 2 пъти или 3 пъти герой на Съветския съюз, че е идвал от тях. Летец от времето на Втората световна война. Говорихме за други работи и лекарите я срещали от правителствената болница, клатели глави и казвали: е, стават и чудеса. В живота стават и чудеса. Ето, ти си едно такова чудо. Но на вратата, когато излизахме от тях, тя, не знам защо го направи, дявола я накара, или може би е било наредено да го каже, за да ме злепостави мене и да каже: ето ти си се молил, па аз не съм била болна от рак и така нататък. И тя на вратата вика: впрочем, аз никога не съм била болна от рак. И сега ние слизаме по асансьора надолу, те на третия етаж живеят там на кръста, в един блок специален на Централния комитет на партията. И сестра ми казва: не може двете да са верни. Едното е изцелено
и лекарите казват стават и чудеса, а другото, че никога не е била болна от рак. Тя имаше домашна помощничка, която нали, тя ни заведе там да се молим, тя се обажда и казва, брат Петре, моля ви се, молете се, защото вие сте идвали с сестрата тук и на другия ден рака се е върнал. От тук разбираме, че рака е демон. Молете се. И аз ставам, тук, сестра ми там седеше, както и сега често седа там, да се молиме за сестра Савка Шипкова, защото отново се е разболяла от рак. Сестра ми стана и каза, късно е, с нощи е починал. Разбирате ли какво, какво означава това, иди си и насъгрешавай вече? Господ ни изцелява, за да влеземе в Неговото общество, да бъдем с Него, да бъдат спасени душите ни, да наследим вечния живот, но не ни изцелява да се върнем обратно в греха. Или да се откажем от Него, или да го хулим, или нещо друго да правим. Аз вярвам за този човек парализиран, че той си отишъл с голяма радост, но ето вижте какво правят фарисеите. Веднага негодуват, ама веднага са недоволни, вместо да се зарадват на такъв парализиран човек, да стане, да почне да скача, да ходи, вместо да се радват, нямаш право. Нямаш право да го изцеляваш. Нямаш право да прощаваш грехове. А ония, които беха около къщата, викаха, никога такова нещо не сме виждали. И те прославяха Бога. Исус срещна левия Алфеев, митничар. Митничарите се славят с недобра репутация, че правят далавери по митниците, бакшиши и така нататък. И вие знаете в България какво става. Колко пъти ги ловят по границите с кашони пари, с не знам какво, с далавери и някакви шофьорите ги предават, вики искат по колко беше, 20 долара да минеш и като минат днеска 100 души по 20-200 долара и те ги хващат там, полицията, съдят ги, не знам какво ги правят, но и тогава митарите и митничарите не са били с добра репутация в Израел. Защото те са купували данъците, купували са ги от държавата и после са ги събирали от хората, като са ги увеличавали. По един или друг начин са им прибавяли това, онова и са ги с много такива допълнителни и са печелили. Но ето Исус влезна в дома на левия Алфеев и там беха събрани в неговия дом негови колеги. Митничари, митари. И когато влиза той в дома, фарисеите казват, отиде при грешни човеци. Но искам да ви кажа нещо, което съм чувал от моята леля, сестра на баща ми, нейният дядо или мой прадядо е имал 12 деца. И когато е идвал бирника да събира данъците, той е викал на децата всички на двора! И всички излизат на двора и бирника пристига и вика. Ефенди, че е тая целят? Моя! Няма данък. Айде. Няма данък, макар че нас са ни настроили, турците са ни удирали кожите и така нататък. Няма данък. А и такива митничари имало, нали? И те го обвиняват. Ето влезна при грешен човек. И нас са ни обвинят. Отиде, отпадна, отиде при православните. Топо отиде при евангелистите, при сектантите. Не се интересувайте какво ще кажат хората. Въобще не се интересуват. Отиде в дом на
некакъв еди кой си, да се молиме за него. Ние се молиме за няколко души, такива мутри, и те ми се обаждат по телефона, един от Германия, той ме слуша редовно. Вика, аз съм вършил много престъпления. Обаче повярвах, гледам вашите предавания, децата веднага ги кръстих, веднага взимам мерки да се промена. От време на време, вика, аз бех шампион по карате, нали, разни карате такива има. И от време на време някой като ми се изперчи, ми се идва да го изтъркалям. Обаче викам, Господи, ти си казал, ако те ударят от едната страна, обръща и друга. Промяна. Ето, такива хора се променят. А почтенни хора, уважавани, интелигентни хора, не могат да приемат Исус. Не могат, те мислят, че какво сме сторили, че какъв грех съм сторил. Че откъде на къде, те разбират сигурно, че само убийството, ако си убил, е, че да не съм убил човек, е, само убийството ли е грех? И чухме тази сестра Паришка от Виден. Вика, аз си мислех, че съм грешна, но не чак толкова. Когато започнах да чета този мирен договор, се ужасих. Вика, о, а мен навсекъде ми има. О, а мен на толкова места ми има. И тогава Господ действа, когато кажеш, грешен съм. Защо? Защото за това е дошъл Исус. Нали тук пише, за това е дошъл. Син човечески не е дошъл да призове праведници, а грешници на покаяние. Защо? Защото здравите хора нямат нужда от лекар. Те нямат нужда от лекар, нямат нужда от лекарства, нямат нужда. Болните имат нужда от лекар. И лекарът на душите е Исус. И затова лекарът на душите е той, който изцелява душите ни. След това отново го обвиняваха, че неговите ученици не постат. Йоановите постат, фарисейските ученици постат, Йоановите не постят. И той им отговори, не може, когато младоженица е с сватбарите, сватбарите да речат, днеска ще обявим пост. На сватбата моли да се пост. На сватбата ще се яде и се пие, се веселят хората. Но ще дойде време, когато ще им се отнеме и тогава ще постят. И още нещо той казва в 7 глава от Матея. А когато постят? Защото някои хора казват, не е задължително. Задължително. Ние християните трябва да постим. Трябва да си избереме, може би един ден в седмицата, може би един ден на 15 дни, може би 2 дена. Но е необходимо да постим, защото има случай, когато някоя болест не излиза, освен чрез пост и молитва. Има кърче Панчо Дреме сега, ако не чуе, той ще каже, абе, еди, каква си болест, той ще глад, пълен глад и няма да имаш проблем. А то не е пълен глад, а е пълен пост. Защото ако гладуваш, може да се разболееш, но ако постиш, ще оздравееш. А Исус казва за някои родове, демони, бесове, които не излизат освен чрез пост и молитва. Не искам да мислите нещо повече за мен, че съм някакъв велик постник или какво, но когато съм бил в пост, но аз имах такъв обичай 2-3 дни и като се кача в трамвая, и се хвана така за дръжката, да се подпирам. Ако човека е демонизиран на това, а пък все така се получаваше, той скача във въздуха, почва да пищи, бега от трамвая и да го нема. Защо? Нищо не съм направил, само съм се хванал за облегал. Защо? Защото съм в пост, защото има някаква тайна в този пост. И ние трябва... Молиме се, молиме се, молиме. Страх ни е да не умрем, ако постим един-два дена. Нема да умреме, напротив, ще се очистиме и ще ни бъде по-добре. Нема да умреме от глад. Обърнете внимание тия хора, които са били в концлагерите и са оцелели. На подевете са като скелети, кожа и кости,
а живеят на по 90-100 години. Те са очистили от отровите, фактически са били в концлагерите на принудителен пост, на принудителен глад. Така че не се плашете от поста, но когато им се отнеме възложеница, те ще постят и аз съм сигурен, че апостолите са постели и то не един и два дни, постили са, молили са се, апостол Йоан е бил в пост на остров Патмос, Джон Нойер е бил в пост на остров Патмос, когато Бог проговаря на сина му, 88 година, той дойде 88 година в Варна, нас научи, че ще дойде, поисках моя шеф да ме командирова там във Варна, да измисли някаква командировка, идете да мерите заземяването на Чайка, някаква станция, в която тогава почиваше доктор Чирков. И ние отидахме да мерим заземлението на един завой. Гората скрихме се, отидахме там и Джони Нойер казва, един ден пост, бадена, 3, 4, 5, 6, на седмия ден Бог проговори на най-големия син. До година, по това време, българският фараон ще слезне от престола. Един майор до мене вика, глупости, глупости! 88 година, ноември. До година, това време, така говори Господ. Слезна ли? Слезна. Ама те са направили там комбинация. Какво са направили, не знам. Обаче казва Господ, че ще има промяна. И той му казва, отиви в България. Ама нема да ме пуснат тия комунисти, кога ще ме пусне в България? Отивай. Отиви в България, идвам от Турция на границата с една коза. И митничарите се смеят с него, къде си дърнал с тази коза, бе? И с тази коза си храна децата, а той имаше 6-7 деца. После бяха станали 13 или колко? Когато втори... Колко? 17. 17! С една коза! И една коза, дой там и им дава по-малко млеко. И тия се смеяли с него, бе, айде минавайте, къде отивате? Отиваме си в... Къде беше той? От Дания. Отиваме си в Дания. И се изпълни това пророчество. Така че, ако искате нещо по-сериозно, имате проблеми в живота, приложете и пост. Приложете и пост. Освен молитва, приложете и пост и ще видите, че нещата се променят. И по-натам Спасителят ни говори за новото вино и старите мехове и новата дреха и старите кърпки и така нататък, че какво означава това? Това означава, че тия стари фарисеи не могат да приемат това ново учение. Трябва нови души, които да приемат това него евангелие и затова риварите го приеха. Книжниците, фарисеите, учените за това време, набожни хора не го приемаха, защото те поставяха те условията. Не условията, като Бог постави, а те поставят условията. Да не ви и ние да сме такива и да казваме, ако искаш да повярваш, трябва непременно да станеш член на Божия църква или на християнска Божия църква, за да се спасиш. Или трябва да станеш православен. Казвал съм и това по телевизията един свещеник го пита, ама нито един протестант ли няма да се спаси и нито един католик ли ще се спаси, ако стане православен. Тогава се спаси. Но той поставя условия, ние поставяме условия, а то не е така. А Господ спасява когато си иска. Когато си иска. Един ден сънувах сън, че е дошъл съда, страшния съд, хората отиват пред съдята и оттам двама ангели стоят от лево от десно,
И баща ми върви напред и Господ му каза, минай му отдясно. И аз, нали, баща ми не вярваше тогава, разправяхме се за вярата и викам, Господи, ама тук да нема грешка. Минавай отдясно. И си дойде времето, той си повярва, изповяда се по мирния договор, покая се, моли се и мина отдясно. А Бог знае кой къде ще мине. Не сме ние, които определяме кой за къде. Ето аз за баща ми мисля, че той не е за там, защото се препира с мен и вика, какво бе, какво стана и на сестра ти, и на тебе бе, какво ми стана бе? Така че ние не може да кажем, освен това Бог не бърза. Ние бързаме, ао, непременно сега баща ми, майка ми, ако не повярва, какво ще стане? Има и търпение, моли се, ао, ако детето ми не... Има търпение, остави го в ръцете на Бога, той ще го меси, дето казва там пророка. Ние сме глината, а той е гранчара. Обаче, за да стане глината на годна за съд, знаете ли какво се прави? Първо се мачка с крака, после се мачка с ръце, за да не има всичко се очиства. И Господ ни мачка, мачка ни и ние пищиме, оле, защо това така, па защо онова оленче? Ами мачка ни, за да ни очисти. Ако ние се очистиме от тия заблуждения, готово и целението идва и ставаме със съд за почетна употреба. Ако не може да заблужденията да ги оставим, той ще продължава да ни мачка, за да изкара камъчетата от нас. И сега тия учителите, които казват Джос Майер и други там, Бог е дал удоволствие за човеците, удоволствайте се, живейте и не се притеснявайте, отбягвайте всичко това, което е негативно, живейте и използвайте удоволствието. Така ли казва Господ? През много скърви ще влезете в Небесното царство. И вижте тук един по един, дали не сме минали през някакви скърви, през някакви страдания, а и сега минават. Некои минават и сега. Защо? Защото така допуска Господ. Защото ако всичко ни е наред, ние ще забравиме. Ще забравиме и църква, ще забравиме и Господ, ще забравиме всичко. Ще ядем, ще пием, ще веселиме, ще ходиме от ресторант на ресторант, от цирк на цирк и от удоволствие на удоволствие. И така ще се събудим където не трябва. И по-натам учениците минаваха през посевите и взимаха класове и ние сме го правили, стриеми ги така, духнеме. Това усила и почваме да ядеме. Те правят същото. Огладнели, стриват и ядат. Това от закона е позволено. Ако някой минава през посев и огладне, може да си стрие, да си вземе няколко класове и да си хапне. Но е забранено това да се прави в събота. Нали, аз ви казах, като ходихме, забранено е да се натиска бутона на асансьора. Забранено е да се правят снимки. Камо ли да правят така? Защо го правиш в събота? Защо твоите ученици? И сега е така. И съм сигурен, че и сега в Израел, ако минава някой през Нива и стрие класове и почва да яде, веднага ще го обвинят. Какво прави бе, това е събота? Днеска е събота. Тогава Исус им даде пример с цар Давид, който отиде в събота и яде от присъствените хлябове, които никой няма право да ги яде, освен първосвещеника. А той ги даде на него и на уния, които беха с него и не наруши събота. Защо? Защото Син Человечески е Господар на събота. Защото съботата е създадена за човека, а не човека за събота. 62-а година бехме в Швеция и там през месец май беше и хората
по градинките, ходят по тревата, наседали, играят футбол и така. А в това време тук, ако стъпиш в градинката, веднага глобата, милиционер, веднага те фаща и те глобя. Ако минеш или стъпиш в някоя градинка. И ние бе, какво става тук, бе? Тие какво са се, тук са се отпуснали, тие газат тревата, бе. И ги питаме там сведите, защо така? При нас не е така, при нас не може да се минава през тревна площ, не може да стъпи. И те ни питат, явно знаят писанието. Тревата ли е създадена за човека, или човек е създаден за тревата? Човекът за тревата ли е създаден, или тревата е създадена за човеците? Тревата са създадени за човеците. И нека това да го помним, особено сестра Цветанка, там има снаха Саботянка. Съботата е създадена за човека. А човека не е създаден за съботата, да го е страх да натисне бутона на асансьора или да драсне клечката на кибрита. Както мой колега Боре казваше, имаме едни съботяни до нас и викат, Боре, ела да драснеш клечката сутрин. Защо бе? Днеска е събота, не имаме право да драскаме клечка. Направили се печката, се нагласили през зимата, само да драсне клечката и да запали огън. Нямат право. Какво е това? Не иска ли го Господ това? Ама не го иска това човешки. Човеци са го измислили. Човеци са го измислили, са го наредили. И така, запомнете това, за да не се плашите, когато ви заплашват за неделя, за събота, за некой празник, за новолуние, за некои други неща. Не се плашете, свободни сте, когато синът е освободил, защото и в неделя, и на най-големите празници, и на разпет и петък, свещениците работят. Нали работят църкви? Те са на работа. Така че е редно е, точно на разпит и петък, да не работим. Брат Цецо, тук има един Цецо, йогата му викат. Леля му, вика православна християнка, но е болна. Да отидем на Великден, вика да се молиме за нея една година. И ние се дигаме от тук, то от Криводол, отиваме в Криводол, търсим леля му, а няма. Питаме комшиите, къде е? Ами отиде да си зарива картофите, вика. Еба, нема ли други дни точно на Възкресение Христово ще си зариваш картофите? Точно това. И е православна християнка. Еми, викам, Цецо, не е православна християнка. Тя е кривославна християнка. Точно на Великден да оди да си зарива. Ми на другия ден ще ги зарива. След два дена ще ги зарива. Нема да загинат картофите, ако не ги зарива след 2-3 дена. И така намерия той, ходи по нивите, върна се, молихме се, но нямаше резултат. Господ иска да види дела на покаяние, иска да види вяра, дела на вяра, дела на вяра. И като чуят дела, много евангелски християни нещо ги тормози, защото са научени. Няма нужда от дела, само вяра. Нема нужда от дела, само вярване. Ама не е така. Не е така. Апостол Яков казва, ти вярваш в Бога, нали? Вярваш. Е, и бесовете вярват и треперат. Искаш ли да познаеш особите и човече, че вяра без дела е мъртва? Както тялото без дух е мъртво, така и вярата без дела е мъртва. Затова трябва да имаме тела от вяра. И оне, който върши тия дела от вяра, той личи, че е християнин. Той се познава, че е християнин. Оне, който си живее, както си знае, върши безобразие, яде, пие, псува, не знам какво прави, еми той не е християнин. Ама той ходи на църква, може да си ходи. Може да си ходи на църква, но той не се е променил, трябва да има промяна. Добре, това е втора глава, ако имате проблеми, т.е. не проблеми, а въпроси, извинявам се. Ако имате въпроси върху прочетеното, питайте,
Нека да говорим, аз може да не кажа истината, може некой друг да я каже, нещо да се заблуждавам. Всички сме човеци и може да се грешаваме, дори без да иска може да се греша. Питайте, сега му е времето. Защо? Защо казваш ти, че по полето съм на работа? Какво, защо? Че съм на работа. Че съм на работа в църквата. Да. Те не са на работа, те са на богослужение. И чакай малко. Те са на служение. Моля, те си имат заплата. Това е тяхната работа. Това е да работа, да служим, това е, служение или работа. Ама на тех това им е работата. Да. Нали, на свещеника работата му е да отиде се там в църквата. На пастира работа му е да дойде да проповядва. Аз така мисля. Това е служение, така е. Всички християни ходим на богослужение. Пастира е на моя работата, нали, да. Нашата е друга. Друга. Има благовестители. Друга, има трета. Ние сме всичките едно тяло, Христово тяло. И всеки има различен дял в служението. Така че... така че, разбирам. В църквата получават ли заплата? Не получават. Ама са отишли и слушат. Пеят, молят се, те участват в служението. Те няма такова задължение. Не, не, има нещо друго. Друго иска да кажа. Сега, на Разпети петък или на Възкресение Христово може да вършите работа. Да отидете при болен, да го посетите, даже да го изкъпете, да му купите нещо. Можете на Разпети петък да го направите и на Възкресение Христово. Това е работа. Не трябва да бъдем фанатизирани. Нали? Моля? Абе, то е служение, ама е труд. Това е пак, за да направиш нещо. Това е също е работа. Свещениците нарушават съботата и пак нямат грях. Да. Господ го казва. Нарушават съботата. Нарушават съботата. Аз не говоря за... Ето, на това е служение за въпроса. Говоря от другата страна. От другата страна... което и на нас, и на всички. Ама на тях това е на работата. Те това работа, това им плащат. Не, самата дума работа и служение. Ами ви сега... Моя съпруг беше 20 години пастир, пък не е взимал заплата. Нищо не е. Това е друг вече. Това е друг въпрос. Обаче, ви сега, президента какво прави? Служи. Полицая какво прави? Служи. А офицера какво прави? Войник какво прави? Служи. Ама това му е работата на офицера. Да. Това му е работата и на милиционера. Така е. Това му е работата и на кмета, да речеме, нали? Ама той отива и служи. Той е служител. Да, ама също, това му е работата, това е служение. Кажи. Министър, министър означава служител. Министър. Да. Министър. Нека да си го знаем и тази. За служба става. Имам една молба. Нека тия, дето идват така много настоятелно да търсят пари от тук, да им се каже, защото преди няколко дни един от тия коментираше, вие пастирите получавате големи заплати. Да им се каже, че не се получават заплати, поне в това събрание. Специално в това събрание, нека да знаят всички, че Количев не получава нито една стотинка заплата, нито аз. Много пастири са на заплата. А може би малцина са, които не получават. На мене са искали да ми дават заплата, но аз не искам. Искам моята заплата да е от Господ. Искам да работя. Така е бил брат Тома. Също не е взимал заплата. Имало и много други от Божия църква, които не са взимали заплата. А мога да ви кажа, ти не се притеснява, брате, на нас поговориха, че църквата ни е навърнала пътищата. Да. Така че приказки, каквото искаш. Нека си говорят хората, кой каквото си иска. Нали? Но трябва да знаят, нали, аз им казвам, но те не ме чуват. Викам, аз съм пенсионер, не мога да ви дам пари.
Ако некој даде за вас нешто, нали, каже, дајте ја пари на еди, кој се, аз ще ви ги дам. Но сега ви казвам, че брат Иво предложи аз да не се занимавам изобщо с пари. Ако некој има да даде, нали, за найем, за найем, некво дарение и тука за тока, водата, за това, онова, той може да ми ги даде, да ги даде на Иво, ще ми ги даде на мене, аз отивам, плащам, давам бележката на сестра. Ето е. Много пъти сме го казвали. Аз съм пенсионер, не мога да ви дам. Дай ми 100 лева, дай ми 200. Ама как ще ти дам 200 лева? Откъде ти дам 200 лева? Но те са се научили така и тичат и казвам, днеска пак се обадих. Аз съм един, кой си Илия, не знам какъв, закъсал съм, молим да ми дай 100 лева. Не мога, защо? Мишлото не мога, аз съм пенсионер, къде дам 100 лева, трябва гладувам. Ама те един на друг говорят. Там на Боли, на Ливада, Петър Валев дава пари. Там раздават пари. Сега има, наистина некои хора има, и аз ви казвам, ето това. Къде отиде този посетител? Кой? Един посетител тук. А отиде си видя, че нема такива, от които да може да изкара некои лев. Вися. Исус Христос казва, просът ли ти дай, обаче с разум. Какво значи с разум? Даваме на мързелив човек и той го мързи да работи, като обиколи църквите и си събери 100 лева, що ще ходи да работи. Що трябва? Тя, пред Света София, влизам на Света София и една жена проси там и аз си дадах нещо. Там един лев ли дадах, колко ли дадах, поснах нещо. И там свещарката ми каза, предложих ми работа. Само да гаси свещите тук, нали, да гаси свещите, да... И накрая всички заедно ще пометеме църквата. 180 лева. И тя ви, ха, 180, аз си ги изкарам за 2 дена. 180 на месец, а тя си ги изкара за 2 дена. Като има кой да й дава. Еми, като има кой да дава. А от друга страна, нали, понеже сме милостиви, даваме. Но наистина има хора, които са гладни. Наистина има хора, които имат нужда. А кой беше той, ето едно корито пари беха извадени? Да, това аз го знам и го познавам. Пред вратите на Бачо Киро идваше един човек, който ходеше през зимата с късани обувки и с бос. Петите на чорапите скъсани. И брат Цецо, Цетко Троянов, той е покойник, Бог да го прости, ми казва, а, му казва на него, а бе, искаш ли да отидеме до ЦУМ да ти купим едни чорапи, едни обувки? Ние двамата бехме с него и той вика, ма вие имате ли акъл, бе? Ама ако ми купите нови обувки, нови чорапи, кой ще ми даде нещо, викам? Но кой ще ми даде нещо, бе? Той човек живееше на улица Борис. Имаше един Петър, негов съсед. Той Петър пък имаше некъв дух. Всеки ден намираше по улиците пари. Некъв дух го води и вика, там се изпусти 2 лева, там 5 лева. И в него некъв дух. Но този просекът умира. Умира, викат Петър, абе, тук този човек самотен, умря, дай да се обадим и той се обажда на полицията и идва това, милиция, нали, милицията и те правят опис, нали, намират това, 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 това и един от милиционерите поглежда под кревата отдолу и вика, измъкна, вика, едно ламаринено корито. Ламаринено... Те са големи. Абе, такова ламаринено корито. Пълно с монети и с пари. Пълно! И милиционера казал на брат Петър. Абе, Петре, бе, Петре, бе, къде ме викаш, бе, трябваше да влезеш да ги вземеш тия пари, сега трябва да ги броя да ги описвам, бе. Абе, създаваш ми. Този човек мръзнеше пред вратите на Бачо Киро. И цело корито с пари и с монети. И какво е това?
Какво е това? Какъв е този дух? Скъпернически. И се умирам от глад и треперя на вратата така. Треперя и дъзни хора. Абе, айде да му вземе на човек да си купи чорапи. Айде да си купи чорапи, все си купува чорапи. И до там, ето резултат. Жалко, не знам къде се е намерил такъв човек. Нали? Но от друга страна, трябва да сме милостиви с тия хора, но да поговорим, да кажем и дай да видим сега какъв ти е проблем, какво може да направим, защото вие повтаряте една и съща лъжа. Ето тая, дето Кирчо каза, събота, дето дойде, 20 лева ми трябва само 20 да отида. Лъже, къде ще отиде с 20 лева, сега ще отиде в, къде каза, в Испания. Вземе тук 20 лева и заминава за Испания. Лъже, от мен 20, от теб 20, от оня 20 и заминава се за Испания. И ще видите, в събота, че пак ще дойде. Нема да й даме. Сега ето тя познава. Разполага, купува от тук, от тия по магазините, купува, яде, иска да детето е на 14 години. Болно ли е това дете? Ами аз не мога да кажа. Не знаеш. Да, ми казва детето, аз трябва да се... То трябва много да се храни, да. Не се знае, че има дете. Ама има ли дете наистина? Да. Има, не, носи някакъв, носи някакъв документ, 14 годишен, нали? Показва и дебитна карта, че всичко е осигурено за лечението. Ами хитрува, няма какво да се заблуждаваме. Това е положението. Може би това е и да се казва в лукотека в доверието. Ама за това не е... Живее на там некъде. Ногъл. А е хитрува. Хитрува, но какво да правим? Ние нови сме милостиви. От друга страна пък Господ казва блажени милостивите, защото на тех ще се показва милост. Има също нещо, което се казва. По-добре да дадете на 10 фалшиви, отколкото да пропуснете един истински. Вижте, какво каза Панчо? По-добре да дадете на 10 фалшиви, отколкото да пропуснете един гладен. Който е истински. Който е истински, да. Но друго искам да ви кажа. На мен латин ми е казал. Българите сте много наивни, вика. Ние ви лъжем как си искаме циганите, а вие ни вярвате, вика. Той затова е по-добре. Това го е казал в очите. Ние циганите ви лъжем както си искаме, а вие ми. Викам, аз не съм тръгнал като тебе да проса и да обикарам. Защо? Защото Бог ме храни. Еми и мен ме храни. Еми храните, ама... Просия. Просия с лъжа. От просия. Кажи. Какът е това за... Виното, меговете, Светия Дух и Нов Стар Завет. Има ли връзка? Кое? За виното и меговете. Стар Завет, Нов Завет. А, Нов Завет. Виж сега, не дей да делиш Новия и Стария Завет, защото... Ама Духа е един и същи. Старозаветните пророци. Прочети 10 глава от Деяния на апостолите. Какво казва апостол Петър? Всички пророци свидетелстват, че той е определение от Бога съдя. От Мойсея и насетне всички пророци свидетелстват за него, че той е определение от Бога съдя. Стария завет свидетелства за Исус. Ние много пъти сме говорили за това. Старозаветните хора се спасяват, като вярват, че ще дойде Исус. Съвременниците на Исус се спасяват, като вярват, че това е Исус. След Исус се спасяваме ние, че като вярваме, че е дошъл Исус, че е умрял на кръста, че е възкръснал. Това е истината. Не може да делиме сега. Стария завет 100 пъти говориме едно и също. Отменени са традициите, жертвоприношенията, защото още пророк Даниил казва, за половин седмица Христа Владика ще прекрати жертва и принос. Прекратява жертва и принос. И затова тук казвам, запомнете го, десятъка е жертва. Край с десятъци. Прекратене, но дарение има в Новия Завет. Жертва и принос е прекратено. Но то си е Божие Слово. Не може това, което говори Господ на Каин и на Авел, ние да кажем, това е Стария Завет, това не има проблем. Има проблем.
Това, което говорят пророците, поради това, тия грехове ще ги свърля, ще ги изгоня, нали ще разруша Йерусалим. Сега, Новия Завет, това малко, нали, аз ви казах, че се очудих на този сън. Но в Стария Завет има, мисля, че Езекиил пише, вземи там и забележи тия, които тъгуват за това, че Израел се е развратил, запиши имената им, запечатай ги, защото ще накажа Йерусалим. А ония, които се радват, ще бъдат изтребени. Защо? Защото жените на Йерусалим ходят с вирнати шии и съблазняват мъжете. Е сега питам жените на София, които ходят с вирнати шии, с мини жуп и съблазняват мъжете, как мисли, няма ли да бъдат наказани? Ами същото е. Ами същото е. Съблазните същите. Защо разруши Содом и Гомор? Съжалявам, че трябва да го кажа сега. Сутринта ми се обади една сестра от провинцията. У нас е ужас. Защо? Богати, много материално добре богати, много добър живот си живеят хората. И изведнъж мъжа изчезва, престава да я търси като съпруга. 10 години вече спът в отделни стаи и тя сега е научила, че той е обратен. И се събира с лесбийки, с хомосексуалисти, билнеят по цели нощи, а тая сега сутрин там ми казва, целият апартамент, като влезе той, целият апартамент се изпълва с страшна воня. А тая страшна воня е дух. Това е не, че той смърди, а духа смърди. Е, тия какво мислиш, брат Христо, че сега Исус като дойде, ще кажа, о, скъпи гейове, нали елата сега ще влезнете. Нема да влезнат, ще ги опече гейовете. Ама на нас не ни дават да го говориме, защото ако го кажеш това, утре могат те съдат. Защото вече е станало криминализирано отношение към гейовете. Но ние трябва да говорим истината. Това е Новия Завет сега. Това са фарисеите, които са се нагълтали с наредби и постановления човешки и те не могат да се откажат от тях. И когато това ново вино, Евангелието идва при тях, те се пръскат. Те не могат да го приемат. Те грешат. Те ще загинат, защото Евангелието ги изобличава за лицемерието. И затова той избира рибари, митари, грешници, проститутки. Те се покаиват, стават нови хора, нови творения и това ново вино на Евангелието, това е новото учението на Евангелието, няма да се спука, нито те ще се пръснат, нито виното ще се изхаби. Но това вино, ако се даде на фарисеите, те ще се притеснят. Ние виждаме, че четирите евангелия, че те постоянно се противят на Евангелието. Че това не е така, че това е иначе. И сега си има такива хора, които постоянно се противят и ние не трябва да им се чудим, защото така са научени. Те са научени, така си върват. Така са научени, така си върват. Ето аз ви казвам за такива хора, които, нали, стари вярващи, им казваме, че не е така, това е еди какво си, еди какво си, това е така, така, не. Не, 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 но нас не е казал еди кой си, пастер, еди кой си и това вече той не може да се, това, нали, не е ново, то е същото, ама друго разбиране, друга светлина върху Евангелието, не може. Затова Бабулев казва, Стария Завет е за поучение, Новия е за изпълнение. Обаче аз ви казвам, че и Стария е за изпълнение. Четете притчите, ако не ги изпълнявате, ще имате проблеми. Четете притчите само, четете псалмите. Четете псалмите и да ви питаме дали са за изпълнение, дали не са. Сега моето уважение към покойния брат Бабулев, но... Той твърди, че Господ му говори. Моля? Той твърди, че това Господ му го е казал. Ама аз не го вярвам. Нищо, че е Бабулев. Защо той дойде дома на вратата и вика,
Бог ме праща и да ти кажа, че ти си станал католик. И викам, бабуле, съжалявам. Не те е пратил Господ. Друг дух те е пратил. Не! А знаете каква е историята? Монсеньор Христо Пройков, епископ на католическата църква, ме покани да отида там, да се помоля за него, защото много го болеха колената. Явно този човек стои нощно време с часове на колене и се моли. И аз му казвам, писано е, по-малкия се благославя от по-големия. А ти иска сега аз маничкия да се моля за епископ. Той казва, пред Бога не се знае кой е голем и кой е малък. Чувате ли един епископ как се смирява? А ние ще кажа, те не са вистина, те са католици. Молих се за колената му, Бог го и цари. Това веднага е докладвано някъде, че съм ходил и бабулев го е научил и са му казали, и той пристига дома и казва, ти си ходил в католическата църква и станал католик. Аз не съм станал католик, аз нито знам католиците какво правят, как се молят, нито и знам. Нали, и така нататък. И искам да те попитам, брат Христо, за Стария Завет. Блажен е он човек, който не отива в събранието на нечестивци, в пътя на грешници не стои, в събранието на развратители, в другия превето на пресмиватели, не седи. Отнася ли се за новозаветните? Ако ти отидеш в пътя на грешниците, ако отидеш в събранието на нечестивците, ако отидеш на събранието на пресмивателите и на развратителите, блажен ли ще бъдеш там? Там ще бъдеш ли блажен? Но нема да бъдеш блажен. Ти ще си притеснен, защото твоят дух се притеснява, там не ти е мястото. И точно това нарушаване на този първи стих от първи псалом е причина за много християни да отпадат и да страдат, защото те не го изпълняват. Ето ние сме свидетели, един Здравко, майка му го доведе, вярваш, новороден, кръстен, святия дух, благословен, Господа употребява и той започва да събира с махалата с такива хора. Събира се с такива младежи, започва да си попиват, сбиват се, идва един полицай да ги разтървава, той удра полицая, един песник на полицая и се озовава в затвора. Затвора се научи да взима наркотици и дойде тук до вратата и се върна. Какво направи той? Отиде при нечестивите. Ето го резултата. Не е само той. Не е само той. Пичето сина й. Отиде в Америка, панал се там с някаква проститутка, ама той ще я спасява. А тя го баламосва, не знам, и разбърта го и играе с него. И отстъпи и стана будист. Защо? Ама там ли мое място? И дойде е там. Застана е там и вика, имам големи проблеми, моля ви се, молете се за мен. Не само това, да отвориме притчи, да видим какво пише там. Ами погледнете, четете, бъдете послушни на това слово. Ето ние колко пъти говориме тук, и ти си го казвал, и аз го казвам. Това е Стария Завет. Който взима кредит, става слуга на кредитора. Който взима заем, става роб на заемодавец. Пише го в Библията. Е, да не го ли изпълнявам? Е, който не го изпълнява, си паци. Ние сме свидетели. Ето, Димчо има един колега, дойде при мене, Владо. Абе, продава се един 400 апартамент, да взема 200 000 лева заем, вика и да го купа. И ще живея в едната стая, 4 ще ги пусна, вика, такива квартиранти. И ще си плащам това. Викам, Владо, понеже ме питаш, аз трябва да ти го намеря тук и да ти го прочита. Който взима заем, става роб на заемодавец. Ти сега взимаш заем. Абе, в Америка така живеят, бе, по Европа така живеят. Абе, Владо, и той, добре, няма да го направя. Аз вика, взимам сега 1500 лева заплата, няма проблеми, ама все пак
Абе, вземи си един апартамент, колкото и трябва на тебе, бе. Защо ти е 400, сега да му робуваш? Трябва да го чистиш, да го миеш, да го... То не е само. Ти ще му станеш роб, сам човек си. Айде, ако имаш семейство, имаш деца, съгласен съм. Обаче той... Добре. И отиде, изтегли парите и взема апартамента. И от 1500 лева заплата му намалиха на 800 и той сега не може да го плаща. И знаеш ли какво казал на... Знаете ли какво казал на Димчо? Тука на врата имам огромна верига. Всеки ден мисля откъде ще взема пари да си внеса вноската. Не мога да намеря квартиранти. Дойдат, отгледат апартаменти и си отиват. Защо? Защото Бог го допусна. Ти не искаш да слушаш, но идваш, питаш и после правиш обратно. Е това, брат Христо, е Стария Завет. Ти съветваш ли хората да взимат заеми? Може да вземеш заем или кредит, но трябва да знаеш, че дали можеш да го върнеш. Има проблеми, утеснен си, трябва да се оправиш. Добре, вземи, ама големи кредити, такива, които не можеш да ги върнеш, на брат Златан ли беше сина му, и той е брат Златан. Абе, вика, сега моя син, вика, има един приятел, него съученик, ликъв, е станал банкер, вика, в Ботевград, и му предлага заем. Ама трябва да ипотекираме, вика, апартамента, в Люлин имаха апартамент. Викам, брат, Златане, ти си възраст човек, бе, не се пащай на тая бъде. Абе не, бе, той му казал, него е такова, ще го оправи, бе, нема проблеми, ще върне заема, всичко се оправи. Взема той заема, да почва някакъв бизнес, почна бизнеса и се провали, и отидаха парите и му вземаха апартамент. И той отиде да живее на село. Така се получава. Нали е Стария Завет? Затова Стария Завет има неща, които са за изпълнение. Има Новия Завет неща, които са като съвет ни се дава. Нали? Така постъпвайте, ако искате да ви е добре. А ако постъпвате иначе, пак може да ви е добре, но не толкова добре, както Куничев каза там за три момичета, дето от... къде беше от... Копричица ли там, пастира, се молил на Бога, Господи, искам да ми покажеш едно момиче, за което да се ожена. И Бог му показва три и казва, ето ти една, ето ти втора, ето ти трета. И трите са достойни да ти бъдат съпруги. Но ако мене питаш коя да предпочетеш, е тая. И той се ожени, вика за тая и казва, не я заслужавам. Такъв свесен, порядъчен човек. Господ ги познава и казва, ето едно, две, три, която си избереш, която ще да е, са добри. Но, понеже ме питаш, тая е най-добрата. В очите на Бога, в очите на хората, тя може да е най-лоша. Но в очите на Бога е така. И ние трябва, можем и да избираме. Нали? Може да избираме, нема да ни се разреди. Това казва апостол Павел, ако някой има власт и може да не се жени, има сила, съветва, мога да бъде като мене. Но ако не може да се въздържа, нека се ожени, нека има семейство, нека нали, да се грижи там, да създават деца, да ги възпитават и така нататък. И едното може да направи, и другото може. Има места в Новия Завет, където ако не го направиш, ще те разстрелят. Нема да те разстрелят. Но ще ти бъде добре. Ще ти бъде добре, ако го правиш. Кажи, брат Христос. Петре, искам да приключим, защото хората тук заслужи. Само искам да набележа за в бъдеще, че това, което говорим, е доста сложен въпрос. Защото аз отдавна съм си го записал. Има разлика и прилика между завет, закон, заповед. Това, като говоря, законът е съвършен, вечен. Да. Докато завета е нещо като обещание, нещо много сериозен договор, който се променя, а пък заповедица пък тъка. Това ще го продължим друг път. Ти иска да кажа, че миналия път сгреши, когато брат Никола каза, кога започва Новия Завет. И аз, както винаги, се обаждам и съгрешавам, викам от Йоанна Кръстител, ама той каза не, когато Завета се раздра, тогава, значи, почва
Новия завет, така го каза. Новия завет може да влеземе вече да се молиме, да имаме достъп до Бог Отец. Да. Обаче, ама не знам, Новия завет, по принцип, Новия завет е от идването на Исус. Ние не може, има други... Аз не си да споря и не споря по въпроса. Не е така, ви сега. Като пише от Йоанна Кръстител на Светлия Божия царство на Сесилия. Беха се събрали пастирите на Бачо Киро и ме извикаха. Там ми казват, тук няма да идваш, защото ти говориш за разни видения, откровени и навко. И кажи ни от кога започва Новия завет и аз казвам, от Матея 1 глава, 1 стих. Не е така. А как е? От 50-ница. Защото от 50-ница е дошъл Святия Дух и вече в Новия завет Святия Дух ръководи нещата. А до 50-ница? Е, по този повод, може ли да кажа? Да, кажи. Бих записал, ако да запитал, нямам нужда. Има един такъв въпрос, в крайна сметка и Стария завет, и Новия завет, ама той е въпрос, който отговорът е ясен. Един дух ги е писал. Тоест един дух ги е диктувал да бъдат... Ама един дух е, разбира се. И Новия завет, какво търси? Движени от Святия Дух са говорили пророците. Движени от Святия Дух са говорили пророци. И когато ние се опочваме срещу Стария завет, което четете Стария завет, четете пророците, вижте какво става с Израел. Когато слушат Господ до време, когато се опочват и се изкриват и тръгнат по идолите, почва да пропадат, почва да ги предаши. И сега какво да правим с България? И е писано и в Стария завет. Изпълнява ли си сега? Ако не слушате гласа на Господа Божия, вашия Господ Бог, празниците ще ги направят тъжовни дни. На празници в България почнаха да загиват хора. Защо? Еми, защото не искаме да слушаме Господа нашия Бог. Е, верно ли е това слово? Еми, верно е. Верно е. То си е верно, това слово е верно. Сега, онзи ден нас се разсърди брат Количев, че аз казах за Библията, нали, за Евангелието, че тия хора, нали, имат Библията, им седи в Амачели сме Библията. Ама вярвате ли, че Исус е Син Божий? Не. Искате ли да повярвате? Не. И детето им умре. Е, каква полза, като имат Библията в това, в... секцията. Какво като има в, нали, библиотеката и я е прочел? Защото аз ще ви кажа, един полковник от милицията на времето ми казва, вие четете Библията и учите Библията, но никой не ви изпитва. А ние четем Библията и ни изпитват. Имаме курсове по Библията, как да я критикуваме. Е, тия хора ще бъдат ли спасени? Но няма да бъдат. Нали е Слово Божие? Нали е Слово Божие? Те четат Библията как да я критикуват и как да се опочват срещу християните, за да могат да знаят. Има специално институт, университет по атеизъм в Русия, в Москва. И в този университет по атеизъм се учи Библията. Учи се Библията там, на тия атеисти, да знаят Библията, за да могат да спорят с християните и да ги оборват. И накрая ректора на университета на едно събрание станал и казал: другари, ние искаме да докажем на нашия народ, че няма Бог. Добре де, ако няма Бог, защо сме стиснали ръце срещу Него? Защо се бориме, ако го няма? Явно го е засегнал Господ. Ама тия хора, атеисти, които го четат, за да го критикуват, защото има такива хора, които се подиграват с Божието Слово. Подиграват се с стихове от Писанието. И затова Исус казва: не хвърлите бисерите на свинете. Не давайте святите неща на псетата. Защото като ги стърчат с краката си, ще се обърнат и ще ви разкъсат. Това е същото е като с тия мехове. Същото е с тия хора, които ще те разкъсат, като почне да им говори за вяра, за Бог, ти ли ще ми кажеш, не искат да слушат. Но като закъсат, като дойде време вече да си заминават от този свят, почне да се променят, омекват тогава. Тогава се разорвана
почва. Добре, е, той заспа сега, ние се увлекваме колко стана, аз път не съм се намочил. Добре, други въпроси има ли? Вижте, така трябва да бъде, бе, да питаме, да говориме, да се изясняваме, не да оставаме с, нали, аз, моето мнение, че Новия Завет започва от Матея първа глава. От там, той роди оня. И какво става там? И ангелите казват, радвайте се, защото ви се роди в Битлеем, кой? Спасител. До тогава няма спасител. И така, в Матея имаше ли спасител? Имаш. Изцеляваше ли той? Изцеляваш. Синко, прощава ти се греховете. Спасен ли е този човек? Спасен е. Спасен е. Кога е спасен? Ето втора глава, трета глава. Защо трябва да чака този човек сега до 50-ница, за да бъде спасен? Нема такова нещо. Новия завет е завета на нашия Господ и Спасител. От тогава започва. Е, други казват от водното кръщение, други казват от Йоан Кръстител. Ама всеки си говори кой каквото иска. За мене Новия завет е от Матея първа глава и свършва Откровение 22 глава. Това е Новия завет, така пише и в тая Библия. Нов завет. Не може от... Нали, верно, от тогава човечеците имат достъп до Бога. От тогава. Но преди това едни човеци имаха власт от Бога. Кои беха? Апостолите, 70 души. Разпрати ги по двама да отидат и да проповядват Евангелие. И да изцеляват болни. И да възкресяват и мъртви. Имаха ли власт? Да. Имаха. Защо? Защото им я даде Твореца на Вселената. Той е чрез което всичко е станало. Но тия неща нека да се говорят. Нема нужда да се обиждат. Нито Никола се обиди, нито защо се обижда Количев, като му казвам сега, че каква полза, като Библията седи там в библиотеката и тия викат, не искам да повярвам. И той после се разсърди и вика, това е Божие Слово, това е... То е Божие Слово, аз съм съгласен. Но аз съм казвал и сега казвам и през вас. И има думи в Библията, които не са Божие Слово. Вие съгласни ли сте? Да. Съгласни ли сте с фарисеите, които говореха и се препираха с Исус, че това е Божие? Това е разказ, нали, като Божие Слово. Обаче съгласни ли сте с Юда? Да. Какво ще ми дадете, за да ви го предам? Това Бог ли го е казал? Не. Съгласни ли сте с Сатана? Наистина ли Бог каза да не ядете от това дърво? Да. Няма да умрете. Бог може и да лъже. Не. Какво каза Сатана? Ми лъже. Няма да умрете, но ще станете богове. Ще станете като богове. А и колко други случаи има, той го излъга, има във Библия, той го излъга. Рут излъга техните, нейните хора и изпусна съгледвачите през стената. Има неща, които не може да кажем тая дума и затова може би се негодуват някои хора за това, че Спаска Панчева в Библейска лига на нейното издание е извадила всички думи на Исус в червен, нали, в червено, за да се знае това, което говори Исус, това, което говорят фарисеите и да се прави разлика. Това, което Исус говори, това, което Святия Дух говори от устата на апостолите, това е Слово Божие, което идва от небето. От това, което говорят фарисеите, как ще е Слово Божие? Нали говорят точно обратното на това, което нали, това, което говори Исус. Те стараха да го унижават, да го убият. Искаха да го убият. Искаха да убият и Лазар и така нататък. Но това като информация, нали, за това православната църква не иска да признават евангелските водачи, но те са по-прави. Библията е свещеното писание. В това свещено писание, това е осветено свещено писание. И ние вярваме, че тази книга е свята книга. Но в нея има думи
има история, има къде съвършили, има думи на цар Давид. Каквото е казал, нали, цар Давид, всичко в псалмите е богопомазан. Ама като извика там неговия военачалник и каза, прати мъжа на Урия, мъжа на, на как се казваше? Ирсавия. Пази я на фронта, пази го там, на най-тежкото място и когато врага дойде, ви остъпете, за да го убият. Това Слово Божие ли е? Това Слово Божие ли е? Кажете ми, Бог ли го каза това? Кое е Слово Божие? Слово Божие, когато дойде пророк Натан и каза, имаше един човек, който си имаше само една овчица, а един друг имаше много овце и агнета и му дойдоха гости. И той взема на сиромаха овчицата, тая заклада на храни гостите и Давид скочи и каза, без друга този човек заслужава смърт. Четирикратно трябва да заплати. Кое е Божието Слово? Ти си този човек царю. Това е Божието Слово. Ти си този човек царю. Ето как идва Божието Слово. И той, какво стана след това? Не умря. Веднага пада на колене, почава да се моли. Детето умря. Той се моли, пусти три дена, но то си отиде. И какво стана? Плати четирикратно. Плати четирикратно. Четирима синове загина. Разбрахте ли ме? А ако не сте съгласни, кажете си, нямам нищо против. Но аз така изповядам. И не мога да се съгласа всяка буква и всяка дума в Библията, че е Божие Слово. Божие Слово е това, което излиза от устата на Бог. И така говори Господ. Така говори Господ. Не може Божие Слово да бъде това, което излиза от устата на магиосници, от устата на филистинци, от тия, които хулят Бога. В Стария Завет има много места, където хулят Бога. А Божие Слово ли? Това е Слово на хулителите. Но е записано в свещената книга, в свещените писания. Разбрахте ли? Брат Христо, съгласен ли си или не си? Не мога да го бъда съгласен. Не знаеш, а? Само искам да прочета нещо. Тук в... Какво пише в Малахия? За славата на Бога пише. Да, да. Малахия 2.2 пише така. Ако не послушате и ако не вземете при сърце да отдадете слава на името ми. Така. Казва Господ на силите. Ето ти каза, това е Словото Божие. Казва Господ на силите. Тогава ще пратя във вас проклетията. Айде. Айде, отървете се от проклетията. Добре. Има и за Иголи, тук на друг начин. Той псалом, последния стих пише, целувайте избранника, за да не се разгневи. Тогава не е имало икони, а виж какво е написано. Добре, да се молиме, аз предлагам няколко души. Казах и за този човек, който е фанат от хомосексуален дух и са някаква оргия там, лесбийки, хомосексуалисти, тая жена плаче. Порядъчно семейство, вярващи хора, трагедия, но ако той не пожелае да се молим и ако не пожелае да се промени, не знам как може да стане. Те се молим за един кубинец, който е с двойна бронхо пневмония, обади сестра Марта. Те са вика такова семейство, кубинци. Ние сме задължени за всички човеци, няма кубинци, няма българи. И така ще се молим, кажете и вие вашите нужди, ще се молим и за други такива хора, които имат проблеми, които сме се молили много пъти тук. Господ да даде победа, ще се молим сестра Елия. За мен защитовидната Натана.
А за малкия какво? Детската градина е в петък класирането. В петък, 23 петък за 5 места. Там на такъв на езитора ще ги избира. Да, 23 деца за 5 места. Ле, ле. Айде, миличкия Теодор. Сега, но не се сърди, ние ще се молиме, ако е Божията воля. Защото има и преди, че и много деца, като отидаха в детската градина, се изразболях. Не те плаша, но по принцип така. Да бъде Божията воля, не настоявайте, нека бъде Божията воля. Кажи, брат. Кажи, кажи. Да. Той трябва да правят операция, сега да му вадят две сливици. Да, две сливици и малко... Го е страх. Еми и операция си е, това е нож, да. Сливицата е защитен орган. Сливицата може да се излекува с молитва и пост. Точно така, но... Не знае, ма той... Не знае. Това... Няма такъв орган. Аз отидах... Прати ме там лекар от завода. Заболява тук от десна, той било песъчинка или камък. Той ви казва, панеси, даде ми една бележка, отива и на операция. Отивам на операция в хирургията и той ви казва, за кво си дошъл? Ами да ми оперират. От кого те оперират? От панеси. Ами ето тук моя доктор ме праща. И вика, момче, няма такъв орган в човешкото тяло, който да е излишен. Каква операция иска сега? Я застани там до вратата, застава. Дигни си десния крак, дигнах крак. Нека, махай се от тук, отиви си на кой бъбрица. Веднага на операция. Айде, давай да режеме. Ма, той е решил вече. Ние се молиме, Господи, и цари сливиците му. Добре, други. А, Поли? За Пано. А, кръста. За кръста, за Пано да се моли. Моята внучка нещо не е добре, не е на училище и гледам да не ходи, да не взима болнич, да не купи училищни материали. Да се моли. Сега. Бог да я благослови. Добре, за... За Красимира да се моля. За Красимира. Красимира. За Кохова. Добре. За Иво и за Цветелина и за Владимир. И за мене, брат. И за... И за тебе. За всички, където сте тук. И за тебе, Господ, да ви даде здраве и сили. И добре, да се молим, че много, много закъснах. Кажи. За това. А, кажи. Тяхното семейство. И за там племеницата на Теодора. За кой? За жена, съпругата на Павел и дъщеря. На Павел и Теодора. И съпругата и дъщерята на Павел. Да. За целия дом и род. Кажи, сестра Елена. За сина ми Кирил, за Хазар. Кирил. От тоя Хазар. Да. Брат Петре, сестрата Тяна е в Германия. Таня, да. На работа. И ме Стоян. Предлагам Стоян и другия син Даниел. Даниел. Да се молим за Стоян и Даниел. Кажи, брат. За брат ми. И за брат. И за моя приятелка да повярва една приятелка. Тя е проявява желание да дойде, да дойде на събранията, но още не е така. Кое спира? Зряло. Кое спира? И никой не спира, слава я. Добре. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти за тая вечер, благодариме Ти и вярваме, че Ти си посред нас. Ти си с Твоите думи посред нас. Господи, ние сме човеци и може да се отклониме наляво или надясно. Но Те молиме, пази ни, Господи, от фарисейския клас. Пази ни от лицемерието. Пази ни, Господи, да не философстваме много, но да изпълняваме Словото Ти, както Ти си казал, да вършим това, което Ти говориш. Амин. Затова и четеме Твоите думи и вярваме, че те са Слово Божие. Алелуя. Господи, ние Те молиме за нашата страна, да опазиш страната ни, защото ето днес е ден на победата от Втората световна война
и толкова години България не е минала през повече войни, не са загивали хора, макар че са избивани и свещеници, и пастири, учители, но въпреки това не е имало бомби, не е имало разрушения. Затова ние те молиме за нашите братя в Сирия. Господи, там наши братя християни ги избиват. В Египет взривяват църквите им. В Сомалия избиват християни. В Северна Корея ги преследват. Господи, ние те молиме за тия наши братя и сестри по целия свят, които ги гонят и ги преследват. Милост за тия човеци, Господи. Прати ангелите си да ги защитат и да ги опазят. Молиме ти за този кубинец, който е болен от двойна бронхо, племония и цари, Господи, белия му дроб да може да диша спокойно и цари, съпругата му и семейството му да бъдат живи и здрави. Молиме ти за нашите сънародници, които са пръснати по целия свят, в Индонезия, в Китай, в Чехия, в Германия, в Испания, в Канада, в Съединените щати, навсякъде, Господи, където има наши сънародници, пази ги от всякакво зло. Ние ти благодариме, че при тия нападения, взривове, бедствия обикновено няма загинали българи и ти ги пазиш. Господи, благодариме ти. Молиме ти сега за внучката на сестра Мария, изцери я съвършено, дай съвършено здраве. Молиме ти за Теодор, предстои му да влезне в детска градина, нека бъде твоята воля. Господи, писано е, че жребие в скут се хвърля, но Бог определя това, което трябва да се падне. И затова нека се падне това, което е твоята воля, това детенце, да го приема в детска градина. Така ние мислиме, че е по-добре, но нека бъде както е твоята воля. Благослови майка му и целия от щитовидната жлеза. И цели щитовидната жлеза. Благослови Господи и баща му и помилвай го и цели го и му дай съвършен мир и съвършено здраве. Благослови това семейство. Молиме ти за този човек, на който му предстои операция на сливиците. Господи, тази операция да бъде сполучлива. Господи, смили се за пано, който има проблеми с кръста и седи кръста му, Господи. Ако има дископатия, ако има разместени дискове, Душе Святи, ти си мощен да наместиш дисковете и да бъде освободена нерва. Нерва, ако има разкъсана оплетка на нерв, да бъде регенерирана и възстановена и той да може да се изпълнява трудовите задължения, той работи там, но дай му мъдрост, Господи, да не се преуморява, но да разпределя тежкия труд и между тия други работници. Благослови брат Тодор и неговите проблеми и цели го съвършено, молиме ти и за Божидар. Остана малка сума, за да влезне на операция. Ние те молиме, Господи, нека бъде твоята воля. Ето той видя, че с хитрост не може да се живее и така пропусна шанса отдавна да бъде опериран, да бъде здрав и да си гледа живота и здравето. Ние те молиме ти да промислиш за бойка, за работа, за пълно изцеление, за всички нейни проблеми. Господи, ти знаеш защо този наш брат Павел се отклони в тия източни неща, които считаше, че не е религия, но се заплете и пострада и той. Ние те молиме за дъщеря му, за съпругата му, за сестра му Теодора, която е наша сестра. Тя имаше дарба да тълкува, имаше и пророчески откровения и видения, но сега се отклонила. Ние те молиме да я върнеш обратно в кошарата си. Молиме те за Красимира, Господи, за нейното пълно и съвършено освобождение и изцеление. Молиме те за сестра Цветелина, мир и радост дай в душата и пълно изцеление. Господи, молиме те за Кирил, освободи го от демона на хазарта.
Развържи Владимир от атаките на лукавия, да настане мир и радост в душата му. Господи, благослови сестра Таня, която е в Германия и се смири над нейните синове и пази ги. Молиме те за Стоян, да го съвършенно да го освободиш, също и Данаил да го вразумяваш и да го пазиш. Господи, молиме те за брат Ясен, за сестра Цецка, за Васил. Той имаше проблеми, нещо го задушава, ние не знаем каква е причината, но те молиме, Господи, да бъде открита причината. Откъде идва това задушаване? Господи, помилвай го! Молиме те, Господи, за Иво, освободи го от цигарите и алкохола. Молиме те за брат Христо, ръководи го, пази го и помагай му. Молиме те за Панчо и неговия дом. Молиме те за сестра Ваня и нейните роднини и близки. Молиме те, Господи, за всички Твои люде. Слава да бъде на името Ти. Алелуя! Алелуя! Слава Тебе, Господи! Молиме Те за това семейство в Малко Търново. Сине Давидо, смили се за този човек, срещни го, изобличи го и развържи го от тия бесове, които го съсипат и него и тая оргия, която се събира там, я разпрасни и изобличи, Господи, да не погинат душите, защото пътуват към ада. Смили се над страната ни и народа ни. Ето сега е време, на дъждовно време, опази България от катастрофални слетища, наводнения, градушки, земетърси и други бедствия. Пази ни и помагай ни, бъди с нас, ръководи ни. Господи на силите, бъди с всеки един от нас и те молиме, придружавай ни, Душе Святи. Ние желаем Ти да бъдеш в нас, Душе Святи, и ние да бъдем в Тебе. Молиме Те, привличай нашите роднини към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, благодариме Ти, Господи на силите, поклон на святото Ти име. И сега желаеме да завършиме нашата молитва с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме, Отче Святи и Праведни, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушения, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородният, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата
и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно Отца, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, освети тези дрехи. Молиме те, освети тези дрехи със Твоето присъствие. Те са тук, на това място, когато четахме Божието Слово и се молихме, и сега се молиме, и Ти казваш в Словото си, че всичко се освещава чрез Словото Божие и молитвата. Освети тези дрехи, които бъдат поставени върху телата на нуждаещите се, нека да и се изпълни Твоята воля в техния живот. Да бъдат изцелени от всяка болест и от всяка немощ. Болестни духове, когато дрехите бъдат поставени върху телата на болните, разпръснете се, идете там, където Бог е определил място и не се връщайте и не увреждайте други души. Амин. Но... Айде, Панчо, прохвали. Така, ако има видение, откровение, казвайте. За кубинеца, за кубинец, който е болен от двойна брокопневмония, пневмония, виждам един леопард. Не е добре. Така. За Антонио, за Елия и за Теодор чувам песента Джингъл Бел. Тя се пее по нова година. Защото е много жизнерадостно, така. Да. Явно трябва да продължават да се радват. Така, за Теодора. Виждам тъмна овца. Каква? Тъмна овца, тъмна. Абе, нещо добре, между кафяло и черно. Овца, че не е коза. Не, овца е овца. Тя се върне, що на такава заблудена овца. Семейството от Малко Търново. Значи видях експлозия. Голяма експлозия. Експлозия. Като гъба така. Това семейство показва колко е суетна, нали, надеждата на тези, които повават на богатството. Този човек е бивш летец от гражданска авиация. Тези хора бяха много материално добре, благословени. След това той замина да служи гражданската авиация в Иран. Много пари и сега трагедия. Трагедия! Не, че парите са нещо лошо, не, че богатството е лошо, но много често то докарва хората до това състояние. Морално разтъни, ужас. И тази жена как издържа, не знам. Лошото нещо е, че сега тук покрай тото милионерите, разни бедняти с един фиш по за 60 стотинки или 2 лева печелят 6 милиона. И как ще оценят парите на нас? Не им завиждам, Панчо, са 6. Да. 6. А и повече, не? А? И повече. И повече пари има. Не ми повече, но не ми трябва на мен 6 милиона, ще сънувам кръци, айде. Така и за дрехите виждам един мъж в униформа на завършващ студент. Нали има с едни специални шапки, с едни плащове.
е такъв човек вижда мъж. Ами да бъдат абсолвенти във вярата. Да. Да познаят. Това ли? Това е. Брат Христо, имаш ли те? Да. А, няма. Добре. Да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. С домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквите ни и с църквата на Господ Исус Христос в целия свят, от сега и до века. Амин. Господ с нас. Амин.